ето, това е обичта. Нито съм искала, нито съм чакала, но да уважиш един човек. Коя съм аз, като всички останали? Ние сме равни всички на земята. Че си диригент, че си професор, че си певица. Ама, на земята ходиш. И пак повтарям, защото на много места съм го казала. Не се гордея пък аз, че съм изпълнителката на тази родопска песен, космическата. Но се гордея, че българска песен си намери мястото, за да знае, че има Родопа, за да знае, че има и България, за да знае, че има и къщата земя и небе и се нарича България. И дай Боже всички да го осъзнават това нещо. Защото, ще слушам Валя Балкански. Ако искаш, ме слушай. На сила никой няма да поеме. На сила мога да те вържа за шията да река, а не, аз ще пея сега Яла. И на родопски, го казвам. Както ми викат, ти, Валя, походваш и попееваш, че докато мога, докато сърцето го иска, докато народа ме желая, докато народа не ми вика, Валя, вече ти не си, ама аз думата ней не мога. Ще изключа, когато ми се затворят очите. Тогава сигурно няма да мога. Госпожо Балканска, вие тази година навършите 80 години. Направихте ли си една ретроспекция на живота? Какво постигнахте? Коя Валя Балканска в професионален и в личен план? Има ли нещо, за което съжалявате, ако се върнете години назад, бихте го променили? Не. Не бих се върнала назад, защото всичкото вървиш се напред. Ти дърпаш, когато тръгнеш назад, да се мислиш. Какво се сторил и кога? То се забравя. Е, хубавите неща не. Но лошите трябва и трябва да се отмиват. Пътеката за напред да я постигаш, да правиш, да я отдалечаваш напред и напред, за да тръгнат и другите след тебе. Да оставяш диря. Водата като върви, как се пробива пътека. От това се иска от мене. И се мъча да го показвам като човек, не като име. Защото като име има много имена. Ама обикновеният човек по-лесно ще тръгне по дирите. Защото и аз ще мина по този път да видя какво ще стане. А ние сме изпратеници. Да пробиваме, да правиме и след нас да върват вече младите. Как да няма да се радваш на това, което таланта гайдарчето? Как сега на сцената има 5 годишно? Това не ти ли достави удоволствие, когато го погледнеш да го превърнеш? Аз лошо правно уча дочаках. Едно от правнуците засвири на гайдама. Почна друга работа сега. И сега Петю го съм напънала гайда, защото си развалил гайдата. И баба ти се обещала, ма викам, аз не правя гайдите, ама чисто пети. Кажа му, ми ще го кажа. Боже Букан, колко е важно да имаш доверие на човека до вас, както е в случая Петю Янев, гайдара, който последните, мисля, че повече от 20 години сте тръгнем заедно, пък и вие ще кажете колко. И дали... Над 30 години. Над 30 години. Над 30 години. Колко е важно да имаш доверие на човека? Той е по-малък от сина ми. И го имам като мой син. И знаете ли какво ще кажа? Лесно се работи с човек, който разбира и който знае какво прави. Трудно е с човек, дето на сила го караш, ама да дойда ли, ама да не дойда ли. А той, Душко, той друго име не знае да ми каже. Душко ще вървим ли или къде си? Душко ще го правим ли това? Ами аз ще го правя, ще го слушам. Ако няма взаимност, ако аз не уважавам неговия труд и той не уважава моя, какво ще стане? Каша. А когато сме заедно, когато вървим в един до друг, тогава още по-широка пътеката става. И аз съм етапя, че съм на 80 години, ама който съм спала, няма го броя, аз съм на 40. Ще има да взимат. На всеки пожелавам, на всички, да постигат мечтите си, независимо на какви години са. Само доброто прави добро. И затова имаме и българската дума. И аз ще и пийте, и добра дума думайте. Защото лошото ще намери начин как да те стигне. И много бързо можеш да направиш и лошо, а доброто е по-трудно.
да убедиш да го направиш. А лошото, ако е направено, ти блъсни го с една ръка и с извинение отива на кино. Губи се. Давай добро, мисли добро, обичай хората, за да те обичат. С любов се постига всичко. С обич се постига. Другото не го виждам как. С говорене. То тук влезе, от тук излезе. Не стига. Ще го направиш, ще му покажеш, за да върви по пътя ти. Тогава. А това, че ти пеят толкова известни мъже, не само българи, но и политици, бизнесмени, пред папа Йоан Павел II, пред Бил Клинтън, какво самочувствие дава на една българка да покаже на големите хора в политиката, че това е българската музика и това е българката, чийто глас се рее някъде в космоса? Зависи как го приемат. Те как го приемат? Аз го давам. И сега на сцената, тази вечер, на 80 години жена се изправя пред публиката. Ако те не ме приемат, аз се да дам и злато да дам. Няма да съм такава. Но ако го приемат при сърце, да кажат, ей, този човек се качи на сцената на тия години. Заслужава ли уважение? Ето сега награждават ме. Благодаря на този екип, който са го направили за златното перо. Не съм очаквала, но на всеки да заслужи. Но не съм аз човека да се оценям сама какво съм дала, какво съм направила. Отстрани хората виждат и усещат. Аз може да съм сигурна в много неща, че съм ги... Но някъде може и толкова да има да съм си провалила нещата. Да не е точно на местото. Нито дадено, нито казано. А ЮНЕСКО също ви даде награда и го оцени като човек? Те са много. Не, казвам тези, които са емблематични, които са много знакови за един град. И Алея на славата има, и Орден на Стара планина има, и медали. И... Не, да, от някакво самочувствие, госпожо Балканска? Аз, наградата ми е хората, когато ги усмихнете и когато ми... наша Валя! Това ми е по-голямата награда. Да знаете. Когато влезеш, когато те прегърнат, дай да прегърнем, жива да видяхме, жива да те виждаме. Това е по-доброто. Това дойде, ще се порадвам, ама като се изправиш, друго е. Минаш и дойде, ти обърне така врата и да погледне се едно, някоя вещ захвърлена. Тогава е тежко. Тогава не можеш да го носиш. А като видиш, извинявам се, едно детенце там пред моя вход, един ден излизаме малко, чорлава такава, за да се хвърля буклук. И Петя от някъде се зададе, леле, Валска, Балканска, и до такътка, и Чичо Петя, ма колата ще го смачка да тича да види и Петя. Ма ето ти го. Той е толчево, плъзваш от земята, ма тича и знае. Вчера излизам, децата са водили на такова. Извинявам се, ма по-мурдовки такова. Ние како те знаем? Хубаво, че ме знаете. Ама ще ми изпееш ли една песен? Викам, ама аз не съм облечен. Ама и така, како и така. Сладурчета. Госпожата ми там разливаше водичка, защото бяха изморени да пинат. Викам аз, да донеса ли още водичка? Тя госпожата даде. Викам, хубаво. Ето госпожите. Децата го поканиха преди това на там 6-то основно училище. Някаква среща имаха. И за космическата песен. Изправи се едно момиченце, каза изпълнението на госпожа Валя Балканска, търси други земли. Но аз съвсем друго им казах. Основата, мили деца, са вашите родители и учителите. Учителят да ви да учи да пишете, да четете и да ви отварят вратите, а родителите да ви възпитават. И ако вие носите тук, ще трябва да оценявате кой какво ви дава. И аз казвам, аз никога няма да забравя моя учител, Петър Бечев, на 24 май. Когато видях с учениците ми в салона, аз избягах. Хвана ме за ръката, изведе ме, запях. Той си отскубна ръката, ама аз трябваше една песен, ама запях втори, трети. Отстрани, стига бе, Валя. Ама
Като излязах, целуна ма по челото, вика, виждаш ли, не прозор. Да, другари учител, беше другари. Ами вратите и вратите. Да знаеш и прозореца се отвори и вратите. И до там беше. Вече нямаше спиране. И с това ще кажа, моята майка ми викаше, млъкни, Мари, само когато спиш, мълчиш. И няма да спирам, няма да мълча, ще пее. А знак от Господ ли е това, че точно вашата песен се рее горе в космоса и се случи такъв момент, че точно българска песен в изпълнение на вас е горе в космоса? Това се божара. Това ли ви промени съдбата? Това се божара. Това не мога да го кажа. Дали е божа работа? Дали ми е късмет? Не мога да кажа. Да включим господин Янев, който наистина е последните 30 години част от този страхотен тандем. Господин Янев, какво бяха за вас 30-те години работа с Валя Балканска? На първо място нормални човешки отношения. Защото ние първо имаме тях и съм сигурен, че тогава, когато те съществуват правилно, може да се развие и тандем професионално. Разликата ни в годините ми е дала много лично на мен. Научил съм се на много неща. То не може да се обясни. Не намирам думи. Това е едно усещане, което знаете ли колко е важно да човек да знае, че има партньор до себе си, на който може да разчита, с който може да направи всичко. Много често са ме питали, колко песни ще изпее госпожа Балканска? И аз казвам, не знам. Е, как не знаете, кои ще са песните? Аз казвам, не знам. И те така ме гледат със съмнение. Как да обясня, че ние никога не подреждаме програма, никога не правим предварително колко ще бъде, кои ще бъдат нещата, които ще изпълним. Общо взето, публиката ни показва, тя подрежда нещата. Ето, дори на това съм се научил. Защото тя като започне да пее, аз съм до нея. Няма нужда да си обясняваме. Налагало се понякога. Трябва да направим 3 или 4 неща. Ми то мъка. Аз не започвам да мисля как ще го изсвира, а почвам да мисля кое ще изсвира и обикновено се обърквам. Така че и това сме справили да правим. Много ми е интересно и въпросът към двамата, как се допълвате на сцената, как импровизирате и как се търсите взаимно, без да се поглеждате. Когато някой избърза с тон или с нещо друго или трябва да се допълните, как намирате тази общност между двамата? Госпожо Балканска? Няма обяснение. Просто се случва. Той е талант, може би, или взаимност, или нещо магнетично между вас двамата. Ето за това говорим. Това е тандема. Музиката е съзвучие, музиката е заедност, музиката е хармония. То е единение. И това, когато вибрацията на двама души е еднаква, по едно и също време, нещата се случват. Аз така мисля. А вие, госпожо Балканска? Ние сме правили по 2 часа концерт без заповедници. По 2. Даже и 2:30 сме в Италия. Мони Овадя тогава, за втори път ни повика. Ние сме в много голяма зала. И той се обръща така и казва, госпожо Балканска, може да са по-малко хората, защото има още един концерт. Залата се препълни и ние 2 часа и нещо. И само с един микрофон така спуснат от отгоре. И той вече спира, нали? И той тъмън да излезе да каже, да благодари, да така. И един от средата на салона не разбира текст, не разбира такова само по мелодията, деца води. А може ли още малко? И Мони ма поглежда и Петя поглежда. Петю, нема чакане. Петю засвири, айде още половин час от младите. Да, такова. В град Писек сме.
пък в Чехия. Там влизаме в бар в обстановка, такива маси с високите столове, където това, тия столове като видя, мен лошо ми става. В рок-клуб. Да, така. Имаме концерт в рок-клуб. И викаме Петро, ние къде попаднаме? Какво ще правим тук? Вика, ще играем в хор. Викам, Петю обект. Правиме ние концерта, каквото, пък аз с едни нови обувки, има стегнали краката. Едва ми издържах час и половина. И посвири, аз с главата, така го казвам. И вече, казвам вече, че ще изляза, не ме да мога да изтрая. Петю продължи още да изсвири бързината и слизам. Да си. Обаче те пляскат, тропат, викат. И Петю да отгоре с главата. Кача, за аз не мога да го обувки. Това иска ни постоянно нещо добро. Седем пъти не викаха на бис. За същия концерт. Учудването беше за нас малко шок. В смисъл, че нашата музика не е... Нашия стил музика не е близък до това, в което се намираме в момента, в рок-клуб. И няма един българин. Публиката е Чехия. Залата не е подредена с столове. Едно огромно помещение не е подредена с столове, нали, както е нормално за концерт. И ние изпаднахме в шок. Викам, Валя, какво ще правим тук сега в тази цялата ситуация? Не знам, тия хора въобще ще разберат. Почвай да свириш, аз ще запея и ще видим. Ама в крайна сметка, ние сме тук, а пък каквото стане. Не помня. Излизаме и започваме. Да. Излязохме. Значи дойдоха едни момчета с дълги коси. Рокаджи. Не гъкнаха. След час и половина концерт, без да спираме. Ние не спираме, нали? Госпожата няма навик да... А сега ще ви изпея тази песен, която... Ние започваме.